Това беше, може би, първият концерт, в който аз искрено се забавлявах и това ми помогна. Тази вечер Шанел порасна. Видяхме една агресивна Шанел. Отново порасна. Шанел за мен е най-прогресиращата певица от всички. Тя прави стъпки напред и много повече се отпуска на сцената. Пее вече като един зрял певец. Щом за такъв кратък период може да покаже такъв прогрес, това значи, че има голям заряд и възможности в нея. Мюзикайдъла на България трябва да притежава някакъв чар, някаква харизма около себе си. И мисля, че аз притежавам тази магия и затова си мисля, че ще успея да отида колкото е възможно по-напред. Аз ще пея Don't Cry For Me Argentina от мюзикъла Евита. Говори се, че Мадона се обадила на Алън Паркър, режисьорът на Евита, за да участва в този проект конкретно заради тази песен. Много ти отива на гласа. Ако снимем тук Евита, ще покана да ви спееш ти. Учи само мелодията точно както е и ще стане. Дами и господа, Шанел! So I joined
Кой наши ги взема? Помогни ми! Един неразделен клас. Дай ми тези цветя. Благодаря. Фънки. Аз не мога да бъда жури тази вечер. Просто не мога, защото... Виж, имаш желаеш да ти подари цвет. Благодаря много. Защото да си жури и да си ментор са две много различни неща. И аз просто не мога да бъда толкова критична, защото бях цяла седмица малко или много на репетицията и трябва да кажа, че... Ние със сигурност се справим. Вие се справяте добре. Ние ще компенсираме. Да, нямам думи. Блестящо. Тук просто нямаме какво да кажем, освен че Добре, това беше песента на Шанел. Малко не ти ли липсваше тук в тази част на лицето? Точно тя показа как може Това да е се... от ботокса, тя е на възраст, има ботокс. Вие ме прекъсвате вече. Тя показа как не само може да се изпее една песен, може и да се изиграе. Шанел се справи с абсолютно всички забележки или подобрения, които и бяха дадени от мен, от Вили и от Дони. Господин Казасян, и вие ли така мислите? И аз така мисля, да. Окей. За да не плаче цяла Аржентина,